Награждаване национално класиране девойки старша възраст. Първо място Стефани Кирякова, Черноморец, Бургас. Второ място Йоанна Николаева, Чар, Варна. Трето място Светлина Арсенова, Левски, Иляна. Четвърто място Лора Брешкова, Левски, Витоша. Пето място Анна Шивачева, Левски, Витоша. Шесто място Полина Иванова, Черноморец, Бургас. Седмо място Мариета Иванова, Тракия, Пловдив. Осмо място Десислава Славова, Левски, София. Девето място Светелина Димитрова, Левски, Витоша. И десето място Симона Милкова, Левски, София. Призьорките ще бъдат наградени от госпожа Красимира Василева, спортен директор на клуб по художествена гимнастика Левски. Аплодисменти за днешните шампионки!